Опасни ли са немските овчарки? Здравейте, приятели! В това видео ще говорим за една от най-предпочитаните породи кучета – немската овчарка. Често чуваме въпроси като «Опасни ли са немските овчарки?» «Те агресивни кучета ли са?» Днес ще отговорим на тези въпроси и ще проучим всичко, което трябва да знаете за тази фантастична порода. Немските овчарки са известни като интелигентни, лоялни кучета с отлична работоспособност в най-добрия си вид. Това е една от най-често срещаните породи в света и често се използва за полицейски, като водачи, както и издирвателни и спасителни дейности. Въпреки това, поради тяхната мускулатура и жизненост, хората често се чудят дали немските овчарки са опасни. Невъзможно е да се обсъжда тази порода, без да се вземат предвид някои общи характеристики. Немската овчарка е куче с висока защита и високо ниво на енергия. Но това прави ли ги опасни? За да отговорим на този въпрос, нека първо разгледаме основните характеристики на немската овчарка. Тези кучета са умствено развити и лесно се дресират, така че са прекрасни работни кучета. Нещо повече, демонстрираното подчинение им позволява да се пазят в някои ситуации и да защитават собствениците си, ако усетят, че те са в опасност. Поради това защитно поведение, немските овчарки обикновено са предпазливи с непознати. Това може да се разглежда като агресия, но всъщност става дума за това как те искат да защитят своите стопани. Но ако кучето е добре обучено и е преминало през необходимото обучение, то тогава ще може добре да контролира този инстинкт. Както всяко друго куче, поведението на немската овчарка зависи от породата, но има влияние и начина, по който е отгледана и обучена. Един от най-важните фактори за предотвратяване на агресивно поведение е социализацията още от ранна възраст. Времето за игри и обучението ще ви помогнат да направите кучето дружелюбно. Добре обученото и социализирано куче няма да бъде заплаха за други хора или други животни, но ако не е правилно отгледана, тя може да стане нервна и дори агресивна. Нека бъдем ясни, като цяло самата порода не е опасна. Немската овчарка е една от най-подходящите породи за семейно или работно куче. Те са много лоялни, защитни и отдадени. Но като всяко куче, те могат да бъдат опасни и агресивни, ако не са обучени или ако им се даде грешна социализация. Така че, нека помним, че всяко куче, независимо от породата, може да стане агресивно, ако бъде оставено без подходяща грижа, и немската овчарка не е изключение. Тези кучета са страхотни приятели, ако отделите време да ги обучите и обзипете с любов. Когато е добре обучена и социализирана, немската овчарка може да бъде страхотен домашен любимец. Повечето от собствениците на немска овчарка могат да свидетелстват за това как техните кучета се държат добре, привързани и приятелски настроени към деца, възрастни и други животни. Въпреки тяхната защита, те често показват игривата и приятелска страна на характера си. Въпреки че порода като немската овчарка има инстинкт за защита, тя не е опасна порода. Някои примери доказват, че тези кучета са много възприемчиви и послушни към нуждите и желанията на собственика. Те са добри семейни кучета, ако им се даде правилното обучение и грижи, които заслужават като домашни любимци. Имайки предвид всичко, което казахме досега във видеото, опасни ли са немските овчарки? Не и ако са добре обучени и преминат през правилните процеси на социализация. Както всяко друго куче, те се нуждаят от внимание, подчинение и подходящо отношение. Когато получат тези неща, немската овчарка може да бъде прекрасен и верен спътник в живота. Ако изберете тази страхотна порода, бъдете готови да прекарвате достатъчно време с вашата немска овчарка и нейното обучение, както и социализация. След време ще разберете, че те са едни от най-добрите кучета, които заслужават да са около вас. Благодаря ви за гледането. Вярваме, че сме дали отговора на този въпрос. Ако имате някакви други въпроси или ако искате да ни разкажете за опита си с немски овчарки, моля, направете го в секцията за коментари по-долу. До следващото видео!